Вакцинационните паспорти в Евросъюза влизат в сила от 15 юни. Сертификатът няма да бъде задължителен, но авиокомпаниите може да го изискват. Каква информация ще се съдържа в документа? И какво следва за пътуващите, които нямат такъв документ? Започвам. Бели якички в белезници. Български инвестиционни посредници са арестувани за кражби на десетки милиони. Сред тях има и брокер от Уолл Стрийт. Участниците в групата са много харизматични, изключително интелигентни хора. Кои са жертвите? Само масова вакцинация на персонала ще спаси летния туризъм у нас, смятат от бранша. Всички държави около нас работят активно по вакцинацията. И ние трябва да сме конкурентно способни. И още колко хора преминаха през зелените коридори, които работиха днес пред Пирогов и ИСУЛ. Светът продължава да се въоръжава, при това с най-високите темпове от края на студената война, въпреки пандемията. Кой е начало на класацията? За 10 години кафявите мечки в България са намалели наполовина. Видите ли обаче, малки мечета, трябва да бъдете много внимателни. С бавни крачки да се отдалечите и да запазите самообладание. Наш екип при мечките в парка край Белица. Започва централната емисия по света и у нас. Аз съм Аделина Радева. Аз съм Спас Кьосев. Добър вечер. Арестуваха трима бизнесмени за кражби за милиони. Те са инвестиционни посредници. Единият от тях е брокер от Уолл Стрийт. Арестувани са още трима техни сътрудници. Групата е обвинена и за пране на пари. Подозират ги, че са измамили стотици невинни жертви, а дружеството им е работило на финансовите и капиталовите пазари без лиценз. Това е информацията, която ни разкри Иво Никодимов. Той е обаче на пряката ни линия с още. Каква е схемата? Добър вечер. Групата има двама ръководители, които са известни и с образа на уважавани бизнесмени. Йордан Мулов, учил в няколко престижни университета в Европа и Съединените щати, работил в ООН и като брокер на Уолл Стрийт. И другият, Кирил Джабаров, припомням ви, че той през 2010 година основа компания инвестиционен посредник, която се разрасна с завидни темпове. Но, както казахте, лицензът е отнет заради нелоялни практики спрямо клиенти. Освен това, Джабаров разпространи писмо, с което предизвести фалита на КТБ и тогава беше разследван за всяване на паника сред обществото и вложителите в банката. Лов и Джабаров са използвали добре познанията си за борсова търговия и са примамвали жертвите си с обещания за големи печалби, ако инвестират в акции. Предлагали онлайн атрактивна работа с клиентите си. Измамната схема с мнимите инвестиции е измислена от Йордан Мулов и Кирил Джабаров. Тяхната компания е регистрирана като инвестиционен посредник, но лицензът е отнет от Комисията по финансов надзор още през май 2014 година. От тогава до 2017 заедно със свой съдружник Мулов и Джабаров регистрират 49 фирми, част от тях в офшорни зони и така подготвят основата за измамната си дейност. В началото на 2017 привличат още трима брокери. Като това са организаторите и основните движещи в организираната престъпна структура. Групата е действала от 2017 година до настоящия момент, при изключителна конспиративност, като участниците в групата са много харизматични, изключително интелигентни хора. Започват да набират първите си клиенти. Първоначално се насочват към крупни бизнесмени, на тях обещават, че ще закупят акции на високотехнологични и бързо растящи компании, които се листват на световните борси. Като флагман в преговорите се явява Йордан Мулов, който е работил като инвестиционен брокер на Уолл Стрийт и има завидна биография на 30-годишно юпи. До него плътно стои Кирил Джабаров, който е изградил вече имиджа си на мъченик, защото е разследван за всяване на паника около кризата с КТБ. В началото на 2018 правят първите си удари и се насочват към подбирането на клиенти, които могат да инвестират суми в порядъка на около половин милион лева. Начина на подход към всеки един човек е бил индивидуален. С всеки един от тях е сключван отделен договор,
поемани са индивидуални ангажименти и спрямо това каква е личността на човека, който идва да инвестира, се е подхожил по различен начин. Сред жертвите на групата има бизнесмен, който е инвестирал малко над 1 милион лева и парите му са изчезнали. Разследващите до момента са установили над 200 пострадали, сред които има и чужди граждани. Сключвани са договори за брокерство и въведените в заблуждение лица всъщност са въведени в заблуждение с това, че сключвайки договор ще им се осигури закупуване на акции, които в много скоро, бързо, близко бъдеще биха били много ликвидни и биха удвоили, утроили цената си. От прокуратурата твърдят, че жертвите на групата не само не получават никакъв дивиденд, но губят и парите, които са инвестирали. И още един детайл. При обиски в офиси и жилища на задържаните са открити устройства за заглушаване на GSM-и, служебни карти на различни организации и институции, които предстои да се уточни дали са истински или фалшиви, както и журналистически карти. Установено още, че групата е спонсорирала медийна група, която притежава така наречени клюкарски сайтове и медии. Срещу това пък са получавали трибуна за черен пиар, насочен срещу журналисти и експерти, които са писали за измамната им схема. Благодаря ти, Иво Никодимов, за задържаните в схема за милиони, която, както изглежда история, има потенциал да се развива още. И сега към данните, които следим всеки ден, така както корабите следят нивото на река Дунав. Но живота поиска това от нас. Разпространението на коронавирус в България. 2537 новозаразени за денонощието, при малко над 11 000 тестове. Това прави 21% заразени от тествани. Как се движи вакцинацията? За последните 24 часа са поставени 3930 дози. С тях вакцинираните в България, поне с една доза, вече са 434 158 души. От тях почти 88 000 вече са с по две дози. Вчера, днес и утре столичните болници Пирогов и ИСУ и Военно-медицинска академия помагат на вакцинацията с зелени коридори. Но, както видяхме от данните току-що, все още сме доста далече от необходимите милиони вакцинирани, за да кажем, че сме преборили заразата у нас. Математикът от Българската академия на науките, професор Огнян Кунчев, например, е изчислил, че ни трябват поне 3 милиона вакцинирани до лятото, за да намалим удара на четвъртата вълна на коронавирус, която се очаква да дойде през септември. Професор Кунчев беше гост на Георги Любенов. 4 пункта за вакциниране без предварително записване разкри Пирогов днес. Плавно, без напрежение и при умерен интерес преминаваше имунизацията през зелените коридори на лечебното заведение. Личният лекар не можа да ни осигури вакцини. Затова избрахме зеления коридор. Няма вече за кога да се чака, защото растат болните. Защо предпочетохте зеления коридор? Еми, защото бързо да минава. Без никаква опашка. Така се случи. Късметли с жената. Какво мислите за ваксините? Вярвате ли? Вярвам. Ние се вакцинираме поне от 10 години, ако не и 15, всяка година. Не сме пропускали никога. Според математика от БАН, професор Огнян Кунчев, за да се смекчи четвъртата вълна на пандемията през есента, са нужни поне 3 милиона вакцинирани българи през лятото, при около 2 милиона преболедували в момента. Трябва 5 милиона да бъдат или вакцинирани, или преболедували. Ако не го сложим този вълнолом, както да бих се изразил, ще си имаме голям проблем. Четвърта вълна, тя просто си дойде. Въпросът е колко голяма ще бъде четвърта вълна. Просто да можем да сложим под нея достатъчно преболедували плюс вакцинирани. Имаме 2 милиона срещнали се. При оптималното е 2 милиона. Ами ако не ги вакцинираме другите 3 милиона, тя си идва четвъртата вълна, септември месец подскача. Той изчисли, че при 10-дневен локдаун ще имаме 4000 души заразени по-малко и препоръча неговото удължаване. И естествено, с оглед на сегашната ситуация и прогнозите, които чухме току-що в репортажа, от туристическия бранш у нас очакват по-слаб летен сезон от предишния. Единственото нещо според тях, което може да спаси лятото, е масова вакцинация на работниците в сектора. Така, както решиха да направят в Гърция, например, задължителната вакцинация в туризма там започва след седмица, буквално на 1 април. Но приложимо ли е това в България? Наш екип се срещна с хора от бизнеса, попита ги дали и как биха накарали служителите си да се вакцинират задължително. Станислав Стоянов е собственик на хотел в курорта Златни пясъци край Варна. Притеснява се, че сезонът край морето това лято ще бъде слаб, тъй като кризата с коронавируса се задълбочава. Препоръчваме за всички служители в бранша да се вакцинираме.
това е с цел и ние от нашите да се предпазим и също така да гарантираме, че самите гости ще бъдат спокойни и сигурни. Според представители на бранша, за да има добър туристически сезон, страната ни трябва да бъде призната за зона свободна от COVID-19. Всички държави около нас работят активно по вакцинацията и ние трябва да сме конкурентно способни. За да дойдат туристи в България, то трябва да има условия за това, а това е ниска заболяемост. Не се очаква обаче вакцинацията да се превърне във водещ критерий при наемането на персонал. Намирането на кадри продължава да е сред основните проблеми за бизнеса. Работодателите вече почти нямат избор. Дори имаме отлив от кадри. Така че дали са вакцинирали или не, те са добре дошли. Трябва да ги разделяме на можещи и не можещи, защото на нас не трябват наистина кадри, които могат да работят. Това, че не е вакциниран, това няма да е пречка. Тоест той ще бъде нает за сезона. Очаква се първите туристи по Северното Черноморие да пристигнат у нас за великденските празници, когато официално ще бъде открит летния туристически сезон. За първите гости се подготвят и летищата във Варна и Бургас. Те са първите у нас, които получиха здравна акредитация от Международния съвет на летищата за обезопасено от COVID среда. А това е важна стъпка за възстановяване на дейността им. Как ще пътуват туристите обаче? Европейският съюз въвежда единен здравен сертификат за пътуване в чужбина от 15 юни. Сертификатът не е задължителен, но авиокомпаниите може да го изискват. То ще съдържа име, дата на раждане, номер на паспорта и най-важното, това заради което е създаден, имаме ли ваксина или пък антитела. Който няма такъв сертификат при пътуване, ще трябва да прави COVID-тест. Информацията от еврокомисаря по въпросите на вътрешния пазар, който контролира политиката на вакцинация, Тиери Бретон. Умората от COVID-мерките се увеличава и протестите срещу ограниченията също ще се увеличават, предупреждават специалисти. Доказателство за това е масово събиране на хора в един от парковете в белгийския град Лиеж. Станци, песни и забавления, те изразиха недоволството си от ограничителните мерки, налагани от властта. Искат да са навън, на слънце и въздух, а не затворени по домовете. Заради растящия брой заразени с COVID-19, Белгия се отказва от плановете си на 1 април да отвори увеселителните паркове и спортните зали. А след като вчера огромното тяло на контейнеровоза, който запуши Суетския канал, помръдна, никакъв нов знак на надежда за бързо пускане на движението там не се е явявал после. Сега теглянето с влекачи се редува с изгребване на пясък. Отстранени са вече почти 30 000 кубични метра на дълбочина 18 метра. По данни на Reuters, под носа на кораба има и скала. Вероятно ще се наложи 400 метра контейнери да бъдат разтоварени. Шестия ден, откакто най-известният морски път е парализиран, вече 369 кораба, сред тях и 25 петролни танкера, чакат от двете страни, за да преминат. Загубите за световната търговия се увеличават и Суетския канал губи по 14-15 милиона долара на ден. Световната търговия с оръжие се разраства до епидемични размери. Интересното е, че именно по време на COVID-пандемията се отчитат най-високите темпове на търговия с оръжие от края на студената война насам. Очаквано Съединените щати са най-големият износител на оръжие в света и също така очаквано Близкия изток най-големият носител. Кой, колко и на кого продава? И можем ли да говорим за превъоръжаване? Александър Марков е при нас. Да. Добър вечер. Както и вие казахте, глобалната търговия с оръжие на най-високото си ниво от края на студената война насам, сочи Стокхолмския международен институт за изследване на мира. Петте страни, които продават най-много оръжие, са Съединените американски щати, Русия, Франция, Германия и Китай. Четири от тези пет страни с постоянно място в Съвета за сигурност на ООН. Лъвският дял е за Америка, която през последните 5 години увеличава дела си в световната търговия от 32% на 37%. Региона, който внася най-много оръжие и с най-бързи темпове, това е Близки изток. Египет, Катар и Саудитска Арабия са увеличили покупките си на оръжие през последните 5 години с между 60 и, внимание, 361%. В Азия също е интересно, където Китай продава най-много и то на съседите си. Индия, Пакистан, Южна Корея и Австралия купуват най-много оръжие. Дори Япония, чиято пацифистка следвоенна конституция забранява войната, е увеличила покупките си на оръжие през последните 5 години с над 120%. Красноречиво за един свят, в който очевидно заплахите стават все повече. Да, благодаря ти, Александър Марков, с интересни данни, които могат да бъдат тълкувани по много начини.
Българският премиер съобщава, Европейската сметна палата не е открила нито една грешка в програмите, които България изпълнява със средства от бюджета на Европейския съюз. Бойко Борисов се позовава на годишния доклад на Европейската сметна палата за финансовата 2019 година. Във Фейсбук поста си Борисов посочва, че след направените проверки няма установени грешки и в земеделието при политиките за устойчиво използване на природните ресурси. Как ще гласуват хората с български паспорти в Република Северна Македония на тези избори? Този път в югозападната ни съседка ще бъдат отворени 5 вместо 2 избирателни секции. Гласуването ще се проведе на фона на изострени отношения между двете страни и сигнали за език на омразата срещу хора с българско самосъзнание. Още от Александър Марков и Миглена Гайдарова сега. На фона на изострените отношения между София и Скопие, македонските българи ще гласуват за българския парламент. На последните избори за български парламент през 2017 година в Република Северна Македония са гласували 400 души с български паспорт. Преди 4 години в Битоля са гласували 127 души, а в Скопие 273. Надеждите са тази година гласуването да мине при очевидно по-голям интерес на фона на все по-честите сигнали за тормоз над македонски българи. Хората, които искат да се осъществят правата в Македония, трябва по-масово да излезат да гласуват, да се осъществят правата като българи в Македония. Тази година македонските българи ще гласуват в 5, а не в 2 секции. В Скопие, Битоля, Охрид, Щип и Струмица. Те са като региони отбрани. Точно така са и поделени по регионите, за да можат и околните места да гласуват. Хората от околните градове и други села да гласуват в тези региони. Те са всъщност и регионални центрове в Македония. Македонските българи очакват една промяна в България, да обяснява по-добре позицията си. България направи много неща за Македония в изминалите 30 години. За съжаление, това реално не е отразено в македонското общество. В Скопие остава в сила полицейски час и забрана за излизане от 22 до 5 часа сутринта. Това обаче няма да попречи на нашите сънародници да гласуват. Коронавирусът промени отношението към азиатците по света. Особено видимо това се случва в Съединените щати. Като контрапункт днес от Нью-Йорк до Калифорния се проведоха масови шествия в подкрепа на азиатската общност. През изминалата година случаите на насилие срещу тях са се увеличили значително. При серия атаки срещу масажни салони загинаха 8 души, 6 от тях с азиатски произход. Ето още. Не на престъплението от омраза. Кажете не на антиазиатския расистки терор. Малка част от плакатите на демонстрацията в Чикаго, Илинойс. Не по-различно изглеждаха и шествията в щата Индиана. Всяко насилие, всяко престъпление от омраза не е срещу отделна група, раса, религия или етнос, а срещу човечеството. Много е важно да учим децата от много ранна възраст, че имаме много общи неща с онези, които не приличат на нас и да осъзнаем, че трябва да спрем да ги учим на омраза. За последните две седмици американците за втори път изразяват масовата си подкрепа за сънародниците си от азиатската общност. Расизмът и омразата срещу нея са от години, като през изминалата година проблемът ескалира. През 2020 престъпленията от омраза срещу азиатско-американската общност в 16 големи градове в Съединените щати са се увеличили с 149% в сравнение с 2019. Данните са на Центъра за изучаване на омразата и екстремизма. И една от основните причини за това е новият коронавирус, който за първи път беше регистриран в китайския град Ухан. А Германия се разделя с електроцентралите си на въглища. В Люнен 80-годишна такава централа беше разрушена контролирано с 2 взрива. Да видим. Ефектната операция, за която употребиха 420 кг експлозиви, беше наречена взрив на годината. Градът се намира в известната Рурска област, където в края на 2018 спря последната мина и това отбеляза край на въгледобива там. Преди година федералното правителство и провинциите се споразумяха до 2038 да се премахнат тецовете на въглища в цяла Германия. Всичко това е част от плановете за постигане на въглеродна неутралност на страната. Двама атентатори-самоубийци се взривиха пред католическа църква в Индонезия, страната с най-многобройното мюсюлманско население в света. Атентатът разтърси град Макасар на остров Сулавеси в днешния ден, когато католическият свят празнува, знаете, Палмова неделя. Ранени са 14 души. Един нападател се опитал да влезе в пълния храм, но не е успял и взривът избухна отвън.
Нито една групировка все още не е поела отговорност, но полицията съобщи, че единият атентатор е член на радикално движение, свързано с Ислямска държава, което е атакувало християнски църкви в Индонезия и Филипините. Президентът на страната осъди терористичния акт и призова хората към спокойствие. И така, католическият свят празнува Палмова неделя или Цветница. Денят, в който Исус със своите ученици влиза в Йерусалим, приветстван като Месия. Папа Франциск отслужи литургия в почти празната заради COVID-мерките базилика Свети Петър. Той посочи, че за втори път започва страстна седмица в условията на пандемия. Папа Франциск прикани хората да се молят и да не губят способността си да се учудват, защото само така ще познаят истинската вяра. А у нас, в град Раковски, където живее най-голямата католическа общност в страната, имаше празнични богослужения при спазването на строги противоепидемични мерки. Вижте. COVID-19 накара немалка част от вярващите в Раковски да останат по домовете си. Тези, които дойдоха в най-големия католически храм у нас, влизаха с предпазни маски. Ние постоянно апелираме хората да бъдат отговорни ни към други, да се носят маски. Тези, които се чувстват зле, да не идват на църква. Определено има голям отлив на хора. Това, което видях в храма, не е това, което е било предишни години. Имаше дори свободни места, където можеха да насядат. Заради противоепидемичните мерки, върбови клонки не се раздаваха, а причастието се извършваше без докосване на нафората. Свещеника ходеше ден по-рано с децата и приготвят за цялата църква. Вчера ние семейно отидохме, набрахме си върбички и днеска всеки си ги носи. Миналата година, заради пандемията, богослуженията за големия празник в Раковски бяха предавани онлайн. Затова хората днес не скриха радостта си, че отново са заедно в храма. Това е най-хубавото нещо, което можем да бъдем заедно, а не изправени пред мониторите и пред телевизорите, само за да гледаме истинския празник. От утре за католиците започва Страстната седмица. COVID-кризата като възможност. Все пак има и хора, които могат да погледнат и по този начин на пандемията. Млад италианец, останал без работа, реши да сбъдне желанието си да продава книги. Вече една година. Той обикаля стриколката си района на Торино и разнася книги на блокираните от пандемията хора. И така сбъдва и техните желания. Странстващи страници. Така се нарича триколката, превърната в мобилна книжарница. Името е измислено от Алесандро. Младият италианец, който от година вдъхва надежда на хората в района на Торино. Преди COVID работил във фабрика. Пандемията обаче е затворила. Така Алесандро останал без пари, с много свободно време и с много несбъднати мечти. Пазарите бяха единственото място, което остана за хората. Те ходят там да си купуват зеленчуци, хляб, всякакви продукти. Тогава си казах, защо да не занеса и да не продавам книги на пазара. Строгите мерки обаче го отказали от първоначалния му план. Тогава решил да промени стратегията си. Така се появила идеята да достави книги по домовете. Аз не продавам като в обикновена книжарница. Хората ме питат за някоя книга, препоръчват ми заглави, аз търся книгите. Така че Странстващи страници не е само моя фирма, това е колективно предприятие. Алесандро се надява скоро италианците да се върнат към нормалния си живот. А докато това стане, той ще продължи да странства със своите книги и да продава надежда. Само за 10 години мечките в България са намалели почти наполовина. В горите у нас останали едва 600 кафяви мечки. А за това е и най-мащабното събитие, посветено на опазването на природата, часът на земята. Тази година продължава като месец на земята. А призивът е за опазване на мечките и тяхното мирно съжителство с човека. А ето къде у нас мечки и хора се срещат напълно безопасно. В единствения у нас, а и на Балканите парк за танцуващи мечки край Белица, в момента живеят 21 кафяви мечки. Само две, Мима и Йета, все още спят зимен сън. Обитателите на парка идват тук, за да бъдат спасени. Повечето от тях са отглеждани по крайно неподходящ начин. Някои били танцуващи мечки, но през последните години са спасени и две малки мечета. Монти идва от частен хотел, а Теди е отглеждан в клетка за фазан в зоопарк в Република Северна Македония. Той е най-новия ни обитател и същевременно най-младия. Той е на 5 години. В момента мечето е добре. До сега той никога не е бил на трева, на листа. За него това са неестествени условия, в които е живял.
Най-възрастните обитатели на парка са Стефан и Сейда, на 34 години и двамата бивши танцуващи мечки, спасени от Сърбия. Сега се раздвижват след зимния сън и похапват свежи плодове и зеленчуци в личните си сектори. Дивите кафяви мечки също се събуждат гладни и изтощени, а малките мечета излизат в природата за първи път през пролетта. Видите ли, обаче малки мечета, трябва да бъдете много внимателни, с бавни крачки да се отдалечите и да запазите самообладание. Малките мечета са изключително така привлекателни. Човек би искал да отиде, да ги пипне, да ги погали, но в никакъв случай да не се доближава човек до тях. А през месеца на Земята, който продължава до 22 април, природозащитниците призовават да бъдем закрилници на мечките у нас. Да пазим природата и да не изсичаме горите, които обитават, а ако срещнем мечка близо до населено място, да подадем сигнал до най-близката екоинспекция. Изобщо да не се забравя поговорката, че който се страхува от мечки, не трябва да ходи в гората. Което не важи за нашите гимнастички, които не само са отишли на състезание, но и днес с медали. А на успех се надяваме и на футболния терен тази вечер. България приема Италия в световна футболна квалификация. А ще може да видите на живо по БНТ след около час. Така се разделяме. Следва гласовете на България с водещ Марина Матева. Приятна вечер.